19 гласа за съветниците в Разград одобриха на днешната сесия докладна записка, с която ще бъде продаден терен, имот, частна общинска собственост на собственика на законно построената върху него бензиностанция. Става дума за 4267 квадратни метра. Докладната записка влезе за втори път на сесия, като на предното заседание не събра нужния брой гласове. Сега обаче съветниците одобриха сделката да стане на цена от 1 милион лева, постигната като договореност, като към тази сума ще се прибавят и 175 000 долара. Пазарната оценка на имота е 113 000 лева, а данъчната близо 54 000. И този път имаше предложение имота да се продаде на цена около 1 милион и 500 000 лева, но стана ясно, че собственика на сградата не е склонен да се осъществи сделка при такава сума. Одобрена бе актуализация на бюджета за второто 6 месече.